Днес ще се гмуркаме на потънал кораб, на който ще ме заведеш за първия път. Така. Каква е програмата на кратко за деня? Ами сега отивам първо да вземем нещо за ядене като цяло, след което в главния център, за да направя брифинг, да се екипираме, качваме се на лодката и пътуваме към нос Коракя. А то брифинг какво ще ни разкажеш на него всъщност? Ще се оплана, че то съвременни технологии. Да, за първи път ли чуваш, че трябва да слага колан? Кажи за брифинга се. За брифинга ще разкажа за историята на кораба. Това, което е известно, как е кораба круширал, как е разположен на дъното, за какви водолази е подходящ, какви протоколи на безопасност спазваме, как ще протече самото гмуркане, как ще бъдат разпределени групите и след което натоварваме лодката и отплаваме. А колко време е прехода от, с лодката до кораба? Горе-долу? Той се намира близо до Масленост, което значи около поне 1-40 минути, може би. Жак Сарасине пътувал по една линия, която обслужвала Бургаското пристанище и Истанбул, регулярна линия. Била собственост на корабостроителя Фресине енд Ко. В момента на потапяне се твърди, че е бил под български флаг. Построен е през 1914 година френски параход, който в една нощ, 15 февруари 29 година, корабокрушира поради лоши условия. Се натъква на скалите, които са на нос Коракя, в близост до Маслен нос, високо приморско, т.е. прехода ни до там ще бъде доста време. В далечината не вижда заради мъглата на скалите, натъква се на носа и съответно може да си представите на 15 февруари какво е било времето в Черно море. Бива потопен. Екипажа е доплувал до брега, имало някаква спасителна акция. Говори се дори, че капитана на парахода е останал в България, тъй като е срещнал една любов. Там е някъде предморско. И крайна сметка през 50-те години се провежда една операция от капитан Буценевски управлява тази операция. Корабът е взривен, за да може да се извади товара и части от кораба за скрап, като на скалата до близост до потопения кораб е построен постамент,